Най-често срещани проблемни причинно-следствени връзки в човешкия живот. Ще се спрем най-напред на себедоказване и самочувствие. Темата на този разговор изисква много време, но ние ще се постараем да отбележим най-конкретните моменти от най-често срещаните проблеми. Какво е важно за нас да знаем тогава, когато разсъждаваме по отношение на проблемите в своя живот? Това е истината, че всеки тръгва да създава, всеки тръгва да проявява себе си и всеки живее според емоционално-умственото равновесие на своята личност. За такова равновесие можем да говорим, когато човек има реалистична себепредстава. А реалистичната себепредстава, както и самочувствието, изискват самопознание. И ето и отново причинно-следствената връзка. Никой никога не би усъвършенствал себе си, ако преди това не се е постарал да опознае своите възможности и своите качества най-вече. Но ще се позволя да седна вече. Какво е важно също да имаме предвид тогава, когато говорим за необходимостта от опознаване на своите качества? Това не означава, че трябва да се затворим в себе си или пък да се изолираме в някаква степен от света и да започнем да се проучваме и да започнем да разсъждаваме. Това не е практиката, която ни е необходима. Или пък да изпаднем в другата крайност, при която ще анализираме всяка своя дума, всяко свое действие, ще се подлагаме на критика и самокритика и ще се оглеждаме прекалено дълго, доколко и как сме постъпили в конкретния случай, който ни интересува. Ние трябва да знаем едно, че човек опознава себе си само чрез активно участие в живота. Затова не трябва да се страхуваме и да експериментираме. Не трябва да се страхуваме, а трябва да търсим всяка възможна причина за всяко условие, което може да ни предостави възможност да проучим знанията си. Защото какво е активното участие в живота? Активното участие в живота, това е възможността да провериш знанията си. Знанията, които носиш, могат да стоят затворени в съзнанието ти и какво от това? Какво от това, че знаеш? Какво от това, че си чел? Какво от това, че си научил? Ако това е знанието, което ще използваш само да разговаряш, само да градиш някаква позиция по отношение на конкретен разговор или на конкретно поведение, без тази позиция, без това поведение да намери своето реално превъплъщение в живи и конкретни действия. За съжаление, ние приемаме повече като реално съществуващо това, което виждаме, това, което е материалния свят. По-слабо познаваме духовния свят и, за съжаление, много от нас отричат неговото значение и възможностите, които той ни дава за себепознание един път и най-вече за проявлението на живота. От духовния свят
това поне трябва да сме абсолютно убедени, от духовния свят ние получаваме духа и душата. А те са носителите на качествата, които предопределят възможностите на човешкото същество да живее в условията на физическия свят. Аз пак ще цитирам Дипак Чопра, но много го харесвам като учен, който се проявява и като изключителен специалист, лекар, и като физик, и като човек, който свободно се движи в пространството на метафизиката. Той казва, че духът е съзнанието на душата. Аз от учителите знам и съм записвала в различните текстове, че душата без духът не може да получи своето проявление. Защото душата, това е универсалната жизнена енергия, която можем да срещнем навсякъде в пространството и която движи нашият организъм, която дава живота на нашия организъм. Но смисъла, значението и предназначението на живота ние можем да получим тогава, когато умът направи връзка с духа. Тоест, връщаме се пак на това, което казахме преди малко, че в предишния час, че умът е уникалното средство, чрез което работи духът. Духът се проявява чрез възможностите, които ни дава ума. А кои са неговите възможности, вече казахме, той може да анализира, може да обобщава, може да се концентрира и концентрирайки се да разсъждава и вече оттам нататък да търсим възможности за подобряване на начина, по който ние мислим. Фактически това са неговите основни функции, чрез които той се проявява. И сега отново пак да повторим, че човек възприема по-добре тогава, когато е добронамерен, анализира по-правилно тогава, когато е безкористен и изключително добре може да възпроизвежда обработеното знание само тогава, когато не е предубеден. И ето, че отново срещаме тук влиянието на закона за причината и следствието. Ако сме добронамерени, ще постигнем по-добро възприемане на информацията и обратно, ако не сме добронамерени, няма да можем да постигнем същия резултат. Ако сме безкористни по отношение на възприятата информация, най-общо казано, ние ще можем да анализираме по-спокойно и по-разумно създалите се обстоятелства. И какво остава за нас? Когато ние като човешки ум успеем да възприемем истината за нашето сътворение, тогава, когато ние живеем с пълната убеденост, че всички качества, които са ни необходими за нашия правилен живот в условията на физическия свят, ние можем да ги открием в нашия дух, в нашето съзнание, остава само да работим непредубедено, за да можем наистина да постигаме развитие. И така, сега да преминем към самосъзнанието, защото нищо от това, за което говорихме до тук, не можем да постигнем без съответното самосъзнание, без да се събуди самосъзнанието. Колкото самосъзнанието е важно за полагане основите на духовното ни развитие, толкова е важно и себепознанието. Дори своето желание да бъде знаещ, всеки човек създава чрез условията, които той като личност може да създаде и като организация за собственото си отношение към нещата от живота, към средата, в която ние живеем. И сега се сещам за
една мисъл на Христос, където Той казва, че истината ще ни направи свободни. Всъщност, какво ни казва Той? Знанието, което ни е необходимо, ние можем да намерим вътре в себе си. И Той казва така, значи така можем да интерпретираме тези негови мисли, че тази негова мисъл, че истината ще ни направи свободни. Потърси знаещият в себе си, за да може да получиш свободата, която ти е необходима. На нас трябва да ни е ясно, че няма истинско развитие без чистосърдечно желание. Какво означава това? Това означава да знаем какво искаме и защо го искаме. Истинско, живо съзнание, живо познание можем да получим тогава, когато имаме в съзнанието си субект, обект и творчески процес. Субекта на знанието или на търсенето на желанието, това сме ние, това е нашият ум. Обекта, който трябва да ни интересува, това е нашата цел. А творческия процес ние ще го създадем. Но трябва да имаме цел. Трябва да знаем какво търсим, трябва да знаем и защо го търсим. Ако това не е в ума ни, нищо не можем да постигнем. Например, да вземем един такъв пример. Аз кандидатствам някъде за работа. Решила съм обаче, че каквото ми е необходимо, аз го знам, колкото го знам толкова, като се явя на интервю с работодателя, ще мога да защитя себе си, или пък ако трябва да участвам в конкурс, колко му е там един тест, все някак ще го реша. Обаче какво се оказва? Аз не успявам. Мен не ме приемат. Приемат моята приятелка, с която сме кандидатствали заедно. Значи, тук причината е желанието да получа нова месторабота. Следствието обаче от тази причина, значи имаме една благородна причина, една благородна идея, вложена в тази причина, да получа нова работа, която може би ще ми помогне да се усъвършенствам и така нататък. Следствието обаче от тази работа е неблагоприятно. Значи от благоприятната причина отиваме към неблагоприятно следствие. Защо? Ето тук вече ми е необходимо мъдрото търпение. Значи, аз какво съм направила? Аз един път съм надценила своите възможности. Втори път съм си доказала, че не познавам достатъчно добре себе си. Тоест, липсва ми себепознание. И основните разминавания в нашия живот се получават точно от нереалната себепредстава. Човек, който няма реална себепредстава, т.е. който не се познава достатъчно, без реална себепредстава, не може да има и истинска градивна мотивация на това, което правим. Обаче има и още един момент, на който трябва да обърнем внимание. Значи, след този случай, какво трябва да направим? Аз трябва да седна и да си анализирам конкретно причините, поради които съм стигнала до този неблагоприятен резултат. И тук искам да ви цитирам учителите, които казват, че когато човек се надценява, той се самоубива, а когато се подценява, се самоунищожава. И в двата случая ние сме губещи. Но има и още нещо. Тогава, когато ние допускаме грешка в резултат на своята нереалистична себепредстава, ние въвличаме в грешка, т.е. създаваме причина
и на наши близки да сгрешат. Това се получава тогава, когато искаме нашите близки, нашите приятели да прикрият нашата грешка. По този начин ние ги принуждаваме те да излъжат или по някакъв начин да изневерят на себе си, което никак не е добро и може да се каже, че по този начин трупаме карма, принуждавайки другите вместо нас да заемат една позиция, която никак не е благоприятна. Несполуката може да ни преследва до тогава, докато ние не си дадем реална сметка за грешките, които допускаме. В противен случай ще сме в неведение и винаги причината, която ние можем да открием в себе си, да я прехвърляме в другите и така до безкрай да се въртим в един омагьосан кръг. Желанието действително е изходна позиция, но само онова желание, което идва от душата. И точно тук е необходимо да си зададем въпроса: защо искам? Тоест, защо се стремя към това, което искам? Там, където искаме, преследвайки определена комерциална цел, там, където искаме, защото търсим някаква по-добра изгода, това означава, че желанието, което ни подтиква да действаме, идва от ума, а не от душата. И точно тук трябва да правим голямата разлика. Значи, желанието, което идва от душата, е искреното желание, което предопределя участието на нашите творчески сили в реализацията на замисъла, който преследваме. А тогава, когато желанието идва от ума, това вече означава в някаква степен нагаждане, напасване, комбинативни някакви действия, които много често не водят до положителен, до конкретен резултат. За нас е важно да знаем, че и самопознанието, и себепознанието са вътрешни психични процеси, които за нас е много важно да познаваме и което е много важно също да познаваме собствената си психика. Обаче това изисква ограмотяване още от най-ранна възраст и затова учителите в текстовете, които записвам, напомнят периодично колко е много важно психологията да влезе в училище в един по-ранен етап в обучението на децата. Подсказва се, че има възможности, които чрез игри да запознават децата точно с тези възможности за себепознание и самопознание. Психологията може да бъде предмет за изучаване и в детска възраст, стига тя да бъде разумно представена като знание. Когато говорим за самосъзнание и себепредстава, е добре да знаем, че самосъзнанието се формира в личностното аз. А себепознанието се разгръща в личностното аз. Значи тогава, когато ние формираме себе си като съзнание, тогава създаваме своя аз. Затова азът не може и не бива в никакъв случай да бъде натикван буквално в представата ни за един човешки живот. Азът, това са всичките опитности и всичкото знание, което ние придобиваме и на което сме носители от всичките свои животи. Това е азът. И затова учителят в една от лекциите беше казал така:
казвайки аз съм, вие трябва да знаете, че свързвате в едно миналото си знание, т.е. опитностите, които имате, с настоящото си знание. Знанието от опитностите с настоящото знание можем да свържем най-добре и да си създадем убедеността, че сме знаещи, когато кажем аз съм. Аз със своите минали опитности съм със своя настоящ, активен, градивен живот, който ми дава възможност да се уча. Образно казано, при самосъзнанието ние създаваме определена фигура. А при себепознанието вдъхваме живот на тази фигура. Ето така можем да разберем по-конкретно това, което казвам. Самосъзнанието и себесъзнанието взаимно се допълват. Тяхната уникалност трябва да търсим в изначалната божествена творческа идея. Самосъзнанието намира израз основно в познанието, в преживяването, в стремежите, в оценките, които ние си правим, в решенията, които взимаме. Всичко това ни помага за нашето за развитие и усъвършенстване на нашето самосъзнание. Решаващата роля за създаването на правилно и действащо самосъзнание има изграждането на аз-образа, т.е. създаването на себепредставата. Изпомнете се тук колко хора изпадат в комично състояние, в комично положение. Като пример мога да посоча, например, различните шоу-програми, където се търсят таланти, където има конкурс, например, за най-добрия глас на България. Забелязали ли сте, че на тези конкурси със самочувствие се явяват хора, които пеят фалшиво? Значи той няма реална представа за себе си. За себе си той е убеден, че пее добре. Какво му пречи на човека? Излязъл на конкурс, излязъл пред цяла България и претендира да бъде класиран. Че и плачат, когато отпаднат. И изживяват го драматично. Защо? Защото един човек трябва да обича себе си. Но обичайки себе си, трябва да знае кого в себе си обича. Дали илюзорната представа за своя аз или своята истинска духовна същност, на която може и трябва да даде възможност за развитие. И пак ще повторя, че без реалистична себепредстава няма и не може да има правилна мотивация за каквото и да е начинание. Човек без вярна себепредстава не може да се включи адекватно в живота. Той или ще се надценява, или ще се подценява. Защо? Къде е грешката? Къде е проблема тогава, когато човек надценява себе си? Ами обикновено такива хора се възприемат като единствено правилно мислещите. В колектива, в който работят, в семейството, в което живеят, те задължително получават. Те задължително ни казват днес как трябва да се облечем, или как трябва да работим, или как трябва да мислим. Човека, който извежда себе си единствено, себе си на предна позиция. Да, ние трябва да преследваме предната позиция, но трябва да знаем, че и другите също като нас се стремят към тази предна позиция и имат потенциала да я постигнат. И кое е най-трагичното в случая, че резултата, всъщност следствието от тази причина е, че ние не можем да създадем адекватни междуличностни контакти. Общуването ни с хората, културата
на нашето общуване ще бъде изключително занижена. Ние няма да бъдем полезни един път за себе си, защото създаваме в някаква степен негативно отношение към нас и в същото време не сме полезни и на другите. Един път ние създаваме така усещането за досадно присъствие, с което пък пречим на нашите близки или на нашите колеги да проявят най-доброто от себе си. Друг важен за нас момент е да се интересуваме от съответствието между представата на аз-образа, който сме си изградили, и представата, която имат другите хора за нас. Сега, тук не трябва да бъркаме така другото разбиране, което имаме, да се интересуваме какво говорят хората за нас. Значи, не е важно в конкретния случай, като казвам себепредставата за образа, който ние имаме, и себепредставата, която имат другите за нас, не трябва да го свързваме с това какво говорят хората за нас, а трябва да следим какво е отношението на хората към нас. Защото един човек може да ни уверява много, че ни уважава, обаче на думи. А когато трябва с действие да покаже това уважение, няма да го покаже. Няма да го покаже, защото то не му идва от душата. Той просто, този другия човек, който наистина не ни уважава само защото сме го досаждали, няма да го направи от сърце, ако изобщо го направи. Вярната преценка за себе си е изключително необходима, за да окажем незаслужено за да не се окажем незаслужено потърпевши от собствената си мнителност. Това е един много важен момент в човешкия живот. Изключителната мнителност, с която ние живеем, може много, много, много да ни попречи. И тук се сещам за един разказ на великият руски писател Антон Павлович Чехов. Не знам дали ви е попадал този разказ, казва се "Смъртта на чиновника". Значи, спомняте си случая. Господин Червяков, един обикновен служител, съвсем случайно по време на театрално представление, кихнал. И когато извадил кърпичката да се обърши, си помисъл, кихнах, ама добре, нали, на никого не съм попречил. И за своя ужас след малко вижда, че на предния ред пред него генерал Борис Жалов обърсва голото си теме и врата си. И, о, ужас! Чиновникът изпада буквално в паника от това, че е опръскал при кихането генерала. И какво оттам нататък? Оттам нататък тръгва неговата драма. Той иска да се извини, държи много да се извини, защото виждаш ли като кихнал. Генералът го е помислил, че е неучтив един път. Помислил го е, че има ниска култура и затова го е оплюл. И ред още други причини, които го задължават той да се извини. Първото нещо, което прави, е да се наведе и да се извини. При което генералът му казва, нищо. Обаче, той вместо да разбере, че това в някаква степен е извинението, изпада в паника от това, че генерала не иска да говори с него. Ето той ми каза само нищо, не иска да говори с мен. Не, аз ще го потърся по-добре, за да му се извиня по-добре. И започва да го преследва. Преследва го в антракта. Преследва го на работното му място. И накрая, когато и за трети път отива на работното му място, за да му обясни как той просто е кихнал, защото е човек. И всеки човек киха. Тогава вече генерала го изгонил, буквално го премахнал от себе си като досадната причина, която му създава проблем. И какво? Разказа на Чехов завършва така. Нещо в стомаха на Червяков се скъса
И когато той се отишъл вкъщи, легнал и умрял. Легнал и умрял. Затова, че не е успял да докаже своята правота, така както той го разбира. Ето пак се връщаме до разбирането като основен мотив, като основна причина за качеството на живота, който ние имаме и който ние градим. Следващият важен момент, свързан пак с реалистичната следствието от реалистичната себе представа, е тогава, когато има разминаване между аз-образа, между себепредставата и желания образ, който искаме да имаме. Ето това е абсолютна интрига, която вгорчава живота на много хора. Ще кажа действително на много хора. Значи, такива хора обикновено приемат себе си, знаят, че не са глупави хора, знаят, че имат определено добри професионални качества, но не се задоволяват от това, което са. И сега, ето тук двете възможности, двата пътя. Едната възможност е да започнеш разумно да градиш и да работиш за своето развитие, за своето усъвършенстване. Другото е просто да драматизираш, че нивото, на което си ти, не е това, което искаш. Значи ние знаем какво сме, но искаме да сме Силвестър Стоун, искаме да сме Лили Иванова, искаме да сме професор Пантев, значи да сме нещо много по-вече. Но как ще го постигнем и кога ще го постигнем, ето това не ни интересува. Ние драматизираме случката със себе си, приемаме се такива каквито сме и изобщо не допускаме възможността, че точно ние сме хората, които можем да намерим разумния начин да постигнем това, към което се стремим. Познавам една жена, която е дребничка на ръст, наистина добър професионалист. Но тя изключително много страдаше от това, че е нисичка, че е дребничка, че не е пораснала повече, че не е с тънката снага и така красивите черти на лицето, които много иска да притежава. И за какво говорим? За това, че тя обвиняваше природата, че в един такъв ум като нейния, по-скоро, че един такъв ум като нейния не е бил вложен в едно по-съвършено тяло. Тя се считаше за ощетена от природата. И за нея Бог беше нещо неразумно. Нещо, което не може адекватно да бъде, т.е. нещо, което не може да бъде нашият добър съветник, т.е. нещото, към което ние се обръщаме тогава, когато сме в затруднение. Така, вярната себепредстава, което ще рече правилно изграденият аз-образ, ще ни създаде най-необходимите условия за формирането на нашето самосъзнание. Не можем да постигнем добро самосъзнание, ако нямаме така правилна представа за себе си. Така всеки човек и изобщо индивидът ще може да идентифицира себе си спрямо обективния свят и ще може да изгради своето светоусещане. Значи, вижте откъде тръгваме от представата за себе си, за да можем да стигнем до светоусещането, което ще оформи така нашето поведение и начина ни на живот и ще ни направи разумни съработници на висшите разумни сили, които работят в природата и в живота. Така, сега няколко думи за самопознанието. Значи до тук говорихме за себепредставата. А сега няколко думи за себепознанието. Себепознанието
може да се определи като стремеж на личността за развитие и за усъвършенстване. Само така, ако разбираме самопознанието като стремеж за развитие и усъвършенстване, то може да бъде градивно самопознание. Само този, който има желание да се развива и да търси познанието за себе си, а чрез него и възможностите за своето духовно развитие, може да разчита на напредък. В противен случай оставаме затворени в собствената себе представа, без да можем да се интегрираме в обществото. Един човек може да познае най-добре себе си тогава, когато активно участва в живота на обществото. Докато не се втурнем, докато не започнем да правим малко по-активни, малко по-рисковани дори, бих казала, действия, ние не можем да постигнем и да затвърдим у себе си абсолютното убеждение, че ние сме знаещи и можещи хора. Без колебание можем да кажем, че себепознанието е творчески процес. Себепознанието или самопознанието. И тук сега, понеже казвам ту себепознание, ту самопознание, искам да направя и малкото разграничение, което така съм получила като информация, като знание от учителите. Тогава, когато говорим за себепознание, трябва да имаме предвид нашият умствен живот, способностите и уменията на ума. Т.е. себепознанието е опознаване на възможностите, реализацията и участието на ума в живота. А когато говорим за самопознание, имаме една по-обща представа, която свързва работата на ума с работата на духа. Тоест, духовната ни същност, участието на нашата духовна същност в живота, тя предопределя самопознанието. Как се изявява самопознанието? Самопознанието се изявява най-напред като себевладеене. Какво означава това? Когато сме наясно за произхода на чувството, за произхода на мисълта и емоцията, ние по-лесно можем да владеем себе си. Тук значение има разбирането, за което вече говорихме. Разбирането, с което приемаме живота. Себевладеенето винаги ни е полезно и така най-прекият пример, който можем така да си дадем, е, например, тогава, когато се обиждаме. Защо се обиждаме, от кого се обиждаме. И тогава, когато действително се почувстваме обидени, на нас ни е много трудно да се овладеем. Точно тогава ние буквално изригваме, ставаме прекалено така груби дори, т.е. имаме едно неправилно поведение. И ето го тук момента за себевъзпитанието. Себевъзпитанието изисква да знаем, че независимо от възрастта си, ние винаги можем да работим за промяна на своето поведение, за промяна на своята култура и за промяна на своето знание. И точно тук ми се ще да кажа, значи това е доброто, което можем да направим за себе си. И това, което трябва да помним е, че никога не е късно да научим нещо добро за себе си, както и никога не е късно човек да стане зарезил. Така че себевъзпитанието трябва да бъде насочено към идеята за духовно усъвършенстване, към идеята за създаване на духовен живот,
който може да ни приобщи към знанието и познанието за духовната култура, която пък е абсолютно категоричен фактор за еволюцията на живота. И ето го тук и себеизследването като форма на самопознание. Какво е себеизследването? Ами това е нашето желание активно да участваме в живота, нещо за което вече говорихме. Ще познаем себе си и своите възможности, ако участваме, ако работим по-активно на различни нива в живота. И то си е казано как ще позная, как ще разбера, че мога, ако не опитам. Себеизявата. Себеизявата е следващия елемент на самопознанието. Това означава никога да не се притесняваме, когато имаме възможност да изявим себе си, да го правим. Да го правим с желание и твърдата убеденост, че по този начин опознаваме по-добре себе си. Забелязвала съм как на обществени места така човек се притеснява да говори. Страхува се да каже това, което мисли. Страхува се да говори, защото се мисли, че той, например, не би казал точно по най-добрия начин или пък най-важното, което трябва. Не. Тогава, когато имаме възможност за себеизява, ние трябва смело да се впускаме в живота. И сега се сещам за една хубава песен от братските песни. Тя се казва "При всичките условия на живота", където се казва "Животът е красив, когато човекът е смел". Ами така е. Трябва да имаме съответната смелост, за да можем да изявим себе си по най-добрия начин. Естественото поведение е другият елемент на самопознанието. Тогава, когато ние по най-естествен начин проявим своите мисли и чувства. И апостол Павел казва на едно място, не мога точно да цитирам къде, но той казваше, че блажен е този, който върши това, което мисли. Значи, тогава, когато действаме в резонанс със своите мисли и чувства, ние проявяваме по най-естествен начин своята духовна същност. Себеоценката също е елемент на самопознанието. И точно тук е много важно да знаем къде и как грешим и да не се притесняваме от това, че сме сгрешили. Значи, има грешка, но ние по-нататък ще говорим за това. Има грешка, която създава условията за следваща грешка. И от един проблем налитаме на по-голям проблем. Но това го правим тогава, когато не сме позволили на ума пълноценно да работи. А кога и защо не позволяваме на ума пълноценно да работи, ще говорим в мисловно-медитативното упражнение. Себеувереност. Това също е елемент на познанието и на самопознанието и изключително голяма причина за следствието, което може да настъпи от нашите мисли и действия. Кое е най-големият враг на себепознанието? Най-големият враг на себепознанието е себеотричането. Тогава, когато ние отричаме, че можем да бъдем нещо по-добро. Тогава, когато ние не допускаме, че сме способни да извършим нещо, което другите могат. И тогава, когато ние си мислим, че другите могат, защото са нещо повече от нас. Ето това себеотрицание ограничава изключително много нашите възможности и ни пречи да проявим потенциала, на който сме носители. До себеотрицание стига малодушният човек.
човека, който не може да изгради пълноценен живот. А той не може да изгради пълноценен живот точно поради липсата на вяра в своите умствени способности и възможности. После, до себеотрицание стига и човекът, който не харесва себе си. Човекът, който в голяма степен не е удовлетворен, примерно, от външния си вид, когато се притеснява от начина, по който изглежда, и това му пречи да създаде една нормална форма на общуване с хората. И сега, значи, до тук говорихме за себепознание и самопознание, но те са само причината за наличието на самочувствие, което ни е необходимо изключително много, за да можем да живеем правилно. Без самочувствие няма нормален, няма правилен живот. Без добре изградено самочувствие. Какво е самочувствието? То е състояние, което ни дава възможност да участваме адекватно в живота. Да се чувстваме адекватни на условията, които ни предлага живота. И какво е важно още да знаем? Че самочувствието не е настроение. Самочувствието е абсолютна себеувереност. Самочувствието е състояние, което може да гарантира и в същото време може да провали всяко наше начинание. Желанието ни да постигнем успех ще бъде истинско желание и ще даде най-правилния резултат тогава, когато ние работим с истинско, с чисто самочувствие. А самочувствието зависи от осъзнаването на собствения аз. Всеки иска да живее, но не всеки си дава сметка за качеството на живота, който води. Само желанието за пълноценен живот може да ни помогне ние да постигнем едно по-добро качество на своя живот, може и да ни помогне да изградим своето самочувствие. Нямаме ли силно, живо желание за участие в живота, ние не можем да постигнем абсолютно нищо в своето развитие. Ние просто не можем да се изградим като личности. Желанието за пълноценен живот прави човека, превръща човека в активна, творческа личност. Но, тук има още едно но. И то се свежда до възможностите, по-скоро до способностите, които определят нашата решителност. Без решителност ние не можем да постигнем нищо в своя живот. И ето пак продължаваме. Виждаме се отново примчени във веригата на причината и следствието. Ние не можем да говорим за решителност без вяра. Без вяра в собствените сили, без вяра във възможността ние да получим подкрепа в своя живот, било то от своите близки, било от своя духовен водач, който, убедена съм, има всеки един от нас. Вярата в собствените сили обаче също е причина. Още един път трябва да потърсим следствието. Знанието. Знанието ще ни даде вярата. Знанието дава и светлина, и сила. Светлина в смисъла на абсолютно осъзнатата истина за нещата от живота. Когато говорим за светлина в живота, когато си пожелаваме светлина,
светлина и любов. Знаете, съществува това пожелание. Ние трябва да знаем, че говорим за яснотата, с която ние възприемаме самия живот. Яснотата, която имаме по отношение на смисъла на живота. В смисъла на решителността да приемеш или да отхвърлиш това, което ти предлага животът, също можем да разглеждаме светлината. Сега вече можем да направим връзката между самочувствието и осъзнаването на собственото аз. Това е знанието, което носи просветеност. Това е знанието, което ни дава духовната култура. Ако ние се стремим да търсим повече знанието, което може да ни даде духовната култура, ще постигнем по-голяма яснота за нещата в живота, ще имаме едно адекватно разбиране за всичко, което се случва край нас и ще можем така пълноценно да участваме в живота. Знаещият, просветеният човек винаги може да се обяснява фактите и проблемите, с които се среща, правдоподобно. Той ще живее с истината и с стремежа винаги да търси истината в живота си. А известно е, че истината прави човека свободен и затова пак се връщам аз на онази мисъл на Христос, която ни казва, че истината ще ни даде свободата. Знаещият в нас ще ни освободи. Ако дадем възможност на знаещия у нас да работи, ние ще получим свободата, която искаме, която ни е необходима. Много са факторите, които изграждат самочувствието, но основният, който е вътре в нас, е желанието за пълноценен живот, за пълноценен, качествен живот. И ето, че сега можем да тръгнем обратно по стълбицата нагоре, за да можем ясно да подредим всички елементи на причинно-следствената връзка, която изгражда възможностите за себепознание и себепредстава. Чрез желанието ние ще придобием знанието. Знанието ще ни даде увереност. Увереността ще ни даде възможност да проявим своята решителност. Чрез решителността ще можем да участваме активно в живота. Ами че, нали това е самочувствието? Самочувствието можем да почувстваме в себе си. Тогава, когато сме удовлетворени от начина на живот. Начинът ни на живот трябва да бъде активно участие в творческата изява на живота. Това вече показва изграденото самочувствие. Фактите показват, че за да има градивен живот, за да има за да има развитие, най-общо казано, било за отделната личност, било за обществото, трябва да има проявено самочувствие. И то е изходната позиция, която може да ни задържи в избраната посока. Без самочувствие в избраната посока не можем да тръгнем. И сега се сещам за една приказка. Да, точно така беше. Заека решил, че може да стане лъв. И започнал да се повтаря. Аз съм лъв, аз съм лъв, аз съм лъв. Върви из гората, разхожда се. Аз съм лъв. Обаче в един момент насреща му се задава лисицата и той хукнал да бяга. И когато се свил в дупката си, си казал, какво стана бе, нали аз бях лъв?
Обаче малко след това се сетил. Да бе, аз си казах, че съм лъв. Ама нали сърцето ми е заешко? Ето, това е важно да разберем. Значи, ние ще се отървем от заешкото сърце тогава, когато създадем своето самочувствие. И добре изграденото самочувствие ще ни задържи в съответната избрана посока. И ние ще можем действително да се поздравим с успех. И още нещо. Самочувствието помага на волята. Значи можем да се опитваме да бъдем волеви, но тогава, когато нямаме самочувствие, изобщо самочувствието е изходната позиция, която може да даде възможност на всички положителни качества в нас да се проявят. Стойността на човешкия живот се определя от самочувствието, с което живее отделната личност, а стойността на живота на едно общество се определя от самочувствието, с което живее това общество. Ако обществото е изградено от нихилисти, какво можем да очакваме от него? Просто не е възможно да се постигне някакво развитие. Ако хората, които изграждат това общество, са изключителните материалисти, които преследват само своите корисни цели, това общество не може да се развие. То ще бъде в една стагнация. То ще стигне до един момент само и ще започне да се руши, защото в него ще се развиват и злобата, и завистта, и човеконенавистта. А казахме, че основната причина, която може да ни ограничи ние да бъдем добронамерени, това е човеконенавистта. Такова общество ще се задушава в собствената си среда. То ще се развива до време, защото е лишено от необходимите условия за духовен живот. Без духовен живот не може да се създава проспериращо общество. И вие виждате как човечеството на това ниво на своето развитие, на това ниво на силно развита наука и технически умения и способности, въпреки всичко, въпреки тези постижения, ние сме в криза. Криза, която се проявява по най-различни начини. И основата на всичко това е бездуховността. Ако има някаква възможност, която може да помогне на човечеството да тръгне напред по пътя на своето еволюционно развитие, това е точно духовната култура. Без духовна култура няма просперитет, няма развитие. Ние ще тъпчем на едно място и ще си избираме правителства по 5 и по 6 месеца и пак толкова. Затова трябва неуморно да търсим знанието, защото знанието е сила. Да проявяваме самоувереност, защото самоувереността е самопознание. В същото време да искаме и да създаваме уважение към себе си. Самоуважението е абсолютно важен фактор, който влияе на нашето самочувствие. Значи, ние трябва един път да знаем, че можем и се изисква от нас да уважаваме себе си. И в същото време да покажем и на другите, че искаме уважение. И в същото време трябва да сме абсолютно готови да дадем необходимото уважение и на другите. Защо? Защо е важно самоуважението? Защото чрез самоуважението ние правим връзка с Божественото у нас. Истинската, градивната връзка на Божественото с Божественото у нас можем да постигнем чрез самоуважението.
Значи ние осъзнаваме божествения произход на своето сътворение и за това уважаваме себе си. Познаваме и признаваме божествения произход на всеки друг човек, на всяко друго нещо съществуващо в природата. И за това можем да му дадем уважение. И не само уважение, но и обич и признателност за силата на висшето творение.